Слав Николов, дивизия Скелт от CF Gravity CrossFit зала. Българско състезание по функционален фитнес, 25.2 квалификация. Окей, стартова позиция, рулетка, втора точка, зона за щанга 2 метра, снималост, $20 кг, тежести 10 кг от едната страна и от другата 10 кг. Окей. Слав, махни рулетката само, щангата може да свърши най-дея по-напред до линията. По-готино не можа да стане. Да, падна стойката. Така се вика, това да ни е проблем. Чакай. Чакай. Абе, схемата е хризантема, моля ти се. Нещо бе, таман да си вземеш въздух. Само да не стане на осмиците това. Стойката те саботира. Трябва да отворим това. Окей. 10 секунди. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ай. Хубаво, глава, знаеш. 1, 2, 3, бърпита, 3. 2 крака. 1, 2, 3. Щанга не е с лице. 4. 1. Стабилен. 2. 3. Още 1. 4. Горе фиксирай. Напри още едно. Напри още едно. Фиксирай да не залиташ с краката. Точно. Айде, бърпите. 1, 2, 3. Не. Хубаво, удари гърдите долу. Така. Скок. 4. Петици. Нормализирай пулса. Да върви. 1. 2. Хубаво повторение. 3. Още 2. 4. Още 1. Браво. 5. Лека ти е. Айде бърпите хубаво. Гърдите удръж долу. Хубав скок. 1. Не бързай. 2. 3. Давай. 4. Още 1. 5. Окей. Шестици. Айде, да вървиш щангата. Лека е. 1. 2. 3. 4. 5. Стегнат. Гърба изправен. Последно. 6. Бърпита. Айде, хубави. Дишаш, скачаш. Айде, да вървят. 1. 2.
Отново реп. Ако се измориш, скачай с лице към щангата. По-лесно е. Хайде. 3. С лице към щангата скачай. 3. 4. 5. Още едно. 6. Окей. Седмици. Хайде, щангата да върви. Минута и 10. Хайде. Let's go. 1. 2. 3. Да върви. Лека е. 4. 5. Нямаш време за пускане. Давай. 6. Още едно. Браво. Айде, бърпите, имаш 40 секунди. Спринт. Спринт, трябва да ги затвориш 7. Газ. Хубав скок. 1. Бързо. 2. Давай. 3. 4. 5. 6. Правиш последно и хващаш щанга веднага. 7. Бързо щанга. 5 секунди. Едно повторение. Браво, стига. Това е. Окей. Браво.